Списание Икономист и Българската стопанска камара организират Бизнес форум Пътна карта на бизнеса 2017. Предприемачите питат, политиците отговарят. Образование и пазара на труда. Административна реформа. На къде? Пороците в обществените поръчки. Петък, 24 февруари от 10 часа. Хотел Балкан. Форумът ще бъде открит от професор Огнян Герджиков, министър-председател на Република България. С медийното партньорство на Българската национална телевизия.